Здравейте, приятели! За днес предлагам да направим класическата яхния от свинско с картофи. Месото се нарязва на порционни парчета. След това всяко парче подправям с черен пипер и поръсвам с малко сол. Загрявам няколко лъжици олио и в тях запържвам месото докато се зачерви. Така то става по-сочно. Нарязвам на дребно една глава кромит лук. Ето вече месото е запържено. Изваждам го. И в същата мазнина слагам лука. Запържвам го. Междувременно трябва да размия доматено пюре с вода и да го сложа при лука. Подправям с червен пипер и наливам вода. Така слагам запърженото месо и на бавен огън задушавам около 30 минути, за да омекне напълно. Може и повече. Посолявам. Нарязвам картофи на по-едро, за да не се разварят. Слагам ги в тенджерата и разбърквам. Така варя картофите за 10-15 минути, докато омекнат. Междувременно нарязвам няколко домата. И сега, за да уплътня соса, трябва да запържа масло и брашно. Разреждам брашното с вече задушения сос. Наливам постепенно и чакам да се уплътни. И сипвам обратно в тенджерата. Накрая, не е задължително, но е препоръчително, ястието да се сложи в тава. Подправям го с чубрица или друга зелена подправка и отгоре редя обелени домати. Така запичам и яденето има наистина превъзходен вкус. Но ако не ви се запича, довършете готвенето в тенджерата. Ето и списъка с продуктите. Свинско с картофи. Необходимите продукти: 700 грама обезкостено свинско месо от плешка, килограм и половина картофи, 2 домата, 1 глава кромит лук, 1 супена лъжица доматено пюре, 5-6 супени лъжици олио, краве масло, пшенично брашно, смлян черен пипер на вкус, 2 чайни лъжици червен пипер, 1 чайна лъжица чубрица, пресен магданоз на вкус, сол на вкус. Начин на приготвяне: нарязваме свинското месо на няколко по-големи парчета. Осоляваме месото и добавяме черния пипер. Загряваме олиото и в горещата мазнина слагаме месото и го запържваме за 5-10 минути, докато се зачерви добре. Нарязваме лука на ситно. Изваждаме месото. В същата мазнина слагаме кромида и доматеното пюре, което сме разредили в 1 чайна чаша вода. Добавяме червен пипер, 2 чайни чаши гореща вода и 1 чайна лъжица сол. Прибавяме месото и го задушаваме за 30-40 минути под капак на бавен огън до пълното му омекване. След като месото се е сварило, нарязваме картофите на сегменти – осминки. Слагаме картофите към месото и изчакваме 15 минути да поврат. Белим доматите и ги нарязваме на филийки. Запържваме маслото и пшеничното брашно, докато се получи ароматна смес. Взимаме малко от соса на месото и с него разбъркваме маслото и брашното. След това всичко изсипваме при картофите с месото. Изсипваме в тава и добавяме чубрицата. Нареждаме доматите. Печем при температура от 180 градуса и след като яденето стане готово, сервираме, като го поръсим с пресен магданоз. Да ви е много сладко, вкусно и да дарите на любимите си хора неповторими кулинарни наслади.